Здравейте, скъпи приятели и фотоентусиасти! В днескашното видео ще си говорим за Lightroom. Има една малка подробност. Тя е... Здравейте, приятели на фотографията! Ето, че дойде и този момент да започнем рубриката за обработка на снимки в софтуерните програми на Adobe и по-конкретно Lightroom. Защо аз ще я водя? Защото уважавам процеса на постпродукцията. И ще ми е много приятно да ви покажа някои от основните неща в тези програми, да научите и вие нещо от мен и в крайна сметка да подобрите знанията си. Днес започваме от нулата и ще ви навигирам в един от най-популярните софтуери за обработка на Adobe – Photoshop Lightroom. Нека да разберем кой инструмент за какво се използва, кое къде се намира в основния панел, кое как функционира, но преди това трябва да видим интрото. Ето така изглежда панела, преди да сме добавили каквото и да било. Когато сме в Library, отляво имаме достъп до всички папки, от които сме взимали снимки и сме работили. Сега ще импортнем нещо от директорията на нашия компютър. Ето тази папка, като можем да си изберем примерно няколко конкретни снимки или в нашия случай чекваме всички и ги импортваме. Изчакваме да се заредят и отиваме в менюто Develop. Добре е да снимате винаги в RAW формат, защото при обработка така ще имате много повече информация в снимката. RAW снимките или суровия файл съдържа много повече информация, отколкото JPEG-а. И ето, че вече сме в менюто Develop. Тук първите две падащи менюта са хистограмата и основните настройки, които всъщност си кореспондират. В тази графика виждаме какви са нивата на сенките, на черните, на белите. Можем да ги регулираме или от тук с плавни движения нагоре и надолу, или от ето тук. Обърнете специално внимание на компонентите на White Balance. Това са температурата, т.е. дали нашето изображение ще бъде повече в топлата или в студената гама. И другия компонент е Tint. Дали ще присъстват повече зелени или маджента в изображението ни. Освен това, тук се появяват и няколко допълнителни настройки. Това са Clarity. В някои версии на Lightroom всъщност ще намерите само Clarity. То взима нашите midtones в изображението и ги прави или по-меки, или ги изостря. Виждате ли разликата? Другите две са Vibrance, вижте как насища, Saturation също. А разликата между тези двете е, че Saturation генерално насища всички цветове на нашата снимка, докато Vibrance се съобразява с това, кои са по-слабо изразени, взима тях и ги насища. Стигаме и до кривата Tone Curve, която е още един начин да регулираме нашите сенки, изсветлението, черните, белите. Ето тук. Така. А когато кликнем на Point Curve, можем всъщност да регулираме баланса на червените, зелените и сините. Но това е една много широка тема, която ще подхванем по-в дълбочина, надълго и на широко някой друг път. В дигиталните изображения всеки един пиксел на вашия екран се състои от три отделни цветове – червен, зелен и син. Това са primary colors. И всъщност, когато си мърдате курсора и така свободно около снимката, ще видите ето тук, как хистограмата ви показва какъв е процента на съдържание на тези цветове във вашия пиксел. Ето, че се придвижваме към едно от най-любопитните падащи менюта и това е менюто на цветовете. От тук можем да си играем с осветеността, наситеността и яркостта на нашите цветове.
Всъщност, ако се загледате в лентите на Hue, ще забележите, че ако ги свържем, ще получим една цялостна цветова палитра. Всъщност без бели, черни и сиви. Преминаваме към Split Toning. Това е изкуствено дигитално тониране, което ви позволява да добавите цвят с определено ниво на наситеност към акцентите, т.е. към highlights, и друг цвят с различно ниво на насищане към вашите сенки. Ето, например, какво може да се случи. Аз обикновено предпочитам само в сенките си да добавям. В Nail Detail ще намерим няколко опции, които ще ни помогнат изкуствено да изострим определени зони от нашата снимка. И ако питате мен, това най-лесно може да го направите с маскиране. Натискате бутона Alt и започвате да си дърпате. Много интересна графика стана. Зоните, които са в черно, няма да бъдат изострени. Тоест, това, което в момента аз правя, мога да сложа едно изкуствено изостряне на листата в бакграунда. Хайде да пробваме. Виждате ли какво става? Опа! Трябва да го преместя това по-нагоре. Да, можем да променим радиуса. Т.е. от по-плавно към по-големи зранца, така да го наречем. И колко детайлно да бъде. Хайде ще го оставим така. Друго важно нещо е, че имаме два вида шум. Luminance и Color. Luminance обикновено се вижда в Highlights и в Shadows, докато шума в цветовете, примерно ако сте правили някаква супер агресивна обработка на някоя местенце, където има зелени, жълти, те ви стоят на едни малки петънца, които ако зумнете супер много ви дразнят. Просто си поиграйте с слайдерите и ще откриете кой е най-правилният метод за вашата обработка. Lens Corrections или корекциите на обектива. Това е инструмент за регулиране на изкривяването на снимката, в случай, че снимаме, например, с широкоъгълен обектив. Както знаем, когато използваме такъв, елементите в центъра изглеждат по-далечни и ако са хора, в случая изглеждат по-слаби. А по краищата на изображението ни линиите не са прави, а са леко дистортнати, т.е. пречупени. И с помощта на тази функция ние реално можем да сменим обектива. Може да изправите снимката и да оправите този тип на естествено изкривяване. В случая в нашата снимка ние нямаме такова, но ако имахме, Lightroom е доста умен, както казах по-рано, и има данни за профилите на обективите на почти всичко, което е на пазара. Има и опция да нагласите всичко това ръчно. И така, следващата функция, от която може да придадете изцяло нов облик на изображението ви, е Transform. От тук можете да коригирате перспективата ви на снимане ръчно, както и да зададете на програмата линии за навигация, които да изменят облика на вашето изображение. Вижте, например. Панелът за калибриране на камерата е разделен на RGB праймери с нюанс на сянката и насищането. Така ръчно можете да доизпипате нюанси, които ви се струват неправилни. И запомнете, че разликата между HSL панела, т.е. там където настройвахме цветовете по-рано, и Camera Calibration, разликата е огромна. Защото когато си играете само с червеното в HSL панела, вие пипате само видимо червените цветове в снимката. Но когато настройвате Red Primary в Camera Calibration, тогава тази промяна ще засегне цялата ви снимка. Защото, както казахме по-рано, във всеки един пиксел от вашата снимка има червено, синьо и зелено. Последно, но не и на последно място, тук горе имате няколко супер яки инструмента, които могат тотално да променят облика на снимката ви и ще решат повечето ви проблеми. Всъщност няма да се обяснявам, гледайте!
От следващото падащо меню може да поукрасите снимката си с креативни ефекти. Ето тук добавяте винет, бяла или черна рамка по краищата. Втората опция е за грейн, който е много модерен в последно време, може би защото придава една ретровизия. Или пък може да ги хейзнете. И ето двете снимки преди и след. Можете да ги преглеждате и ето така. Както ви е удобно. И ако много са ви харесали настройките на снимката, която сте обработвали, искате да ги ползвате и за други снимки, ако имате други от същата серия, на същата светлина, на същото място, би било супер да си направите собствен пресет. Как? Натискате ето това плюсче, Create Preset, и го кръщавате 360 steps forward. И така, то се появява... Къде се появява? В User Presets. Ето тук. При другите ни пресети. Так. Ето, примерно, харесваме си ето тази снимка. Или ето тази. И даваме 360 Steps Forward Preset. И почваме да си го да си го персонализираме. Като в случая ще трябва да го кропнем, защото по-рано изглежда сме си играли с дълбочината на обектива. И да, почвате да си персонализирате както си ви харесва. Надявам се след това видео да се ориентирате една идея по-добре в програмата и да знаете каква е целта на всеки един от инструментите и на функциите в основното меню. В следващите видеа ще си говорим малко по-подробно за различните панели. Пишете в коментарите какво ви интересува да знаете. Следващия път може да направим видео за Tone Curve, може да направим видео за нещо по-специфично. Любопитна съм да разбера какво на вас ще ви е интересно. И не спирайте да работите с въображението си и с Lightroom.